Всяка сутрин разговарям с нашия химик, за да се уверя, че всеки продукт и всяка опаковка са в отлично състояние. Няма друга компания, чието работници да влагат подобни усилия и отговорност за свършената работа. Тук всички работим не само с умение, но и с сърце. Преди почти 120 години предприемачът Дейвид Маконъл започва производство на козметични продукти в малка лаборатория в Сафърн, Ню Йорк. Основополагащият принцип бил прост – на семействата по цял свят да бъдат предлагани най-висококачествените продукти с гаранция за удовлетвореност. След повече от столетие, същата визия за превъзходни продукти с несравнимо качество продължава да е в основата на успеха на Avon. Днес нашата компания има изключителна репутация по цял свят, защото създава продукти базирани на най-модерните научни открития и технологии. С изграждането на научно-изследователски център на мястото, на което компанията ни е стартирала дейността си, ние обединяваме минало и бъдеще и заявяваме готовността си и през това столетие да сме лидер в създаването на иновативни продукти от световна класа.